Това е единственият град в света, където не вали. Не е валяло от 600 години и е известен като градът без дъжд. Този град е с най-ниски валежи в света. Там няма гръмотевици, светкавици или бури през цялата година. Ако не вали дълго време, е много сухо. Никое растение не може да живее там. Хората там живеят безгрижно, защото не вали през цялата година, а само около 15 мм годишно. Въпреки че валежите са ниски, температурите не са лоши. Средната годишна температура е само 18 градуса по Целзий. Най-студеното време е 16 градуса, а най-горещото време е не повече от 24 градуса. Това е истински град с 4 сезона и много приятно място за живеене. Градът също съчетава класически и модерни традиции с иновации. Напишете град в коментарите, ако искате да разберете кой е този град. А някой досеща ли се? Харесайте и се абонирайте.